обсъждат. Тихо, просто какво ти кажеш, ти ще даваш, благодаря. Главен инспектор комплекса, заместник началник съм. Браво! Какво направихме ние? Очакваме срещата. Малко да спрене с аплодисменти и да приключим по-бързо, че искаме да си ходим и ние. Браво! Значи, колегите ще ви напишат по една призовка. Има някакъв инцидент в София днеска станал. Нямаме представа. Нали сте участвали в протестите? Да, ние не знаем нищо. Тега. По-точно да сте. Значи не мога да ви дам подробности, тъй като документите по нарушението на обществения ред не са дошли още в Благоевград. Те ще бъдат тук утре сутринта по почтата ще дойдат, така че утре ще ви дадем повече информация. Само апелирам за по-бързо да свършим, ще минат колегите, ако искате през вас, ако искате ще слезете долу. Нека ви да спомня бързо. И приключваме на Трябва да се явим. Значи, Ние сме от седелци, ние сме от залата. Чакай да каже човека, изказва. Тихо. Кажи му. Сега ще ни обясниш. значи трябва при колегата във второ, на него ще бъде разпределена преписката, казва се Георги Бучков. Къде е това? Във второ район. Ма къде е Благоевград? Да го съберем до Благоевград. Ние 50 човека да дойдем в Благоевград. Защо той не дойде в Гоце Делчев и да навикат един по един? Ще бъде разпределен.